Обяснение на играта, бе. Ляво, ляво! Ма не, те дълго време заедно играят. Те знаят в кой момент къде ще тръгне, как да му даде. Айде сега с отскок! Какво не цяло да вписва? Не, остави! Ники, остави! Ники седи, Не бал! Ники не отпред! Ляво, другия вдясно. За човека! Тръгва! Изтърва го! Той стои го! Там си! Свали ти е тази топка, бе! Айде, подай сега, Данчо. Не надасква! Не е така, бе, моето момче, не е така. Не е така! Центъра не се правят неща. Стане! Стане! Антон! Стане! Дай му чека, не късно звън. Там ще звън да последва. Не се звън. Двамата е чисто много. Айде, тръгвай! Хора, бе, хора имаш на... Прещи нещо, това не се открие, те не се открие. Няма. Айде, момчета. Пас! Ляво, ляво, браво! Айде, дърбай! Айде, Валю, Валю, ти си! Добре, Валю, добре, браво, Валю, браво! Срещни го! Ганчо! Хората, момчета! Хората! Тръгвай! Ляво! Не бе. Айде, върни назад, затвори назад. Браво! Аре, момчета, нищо не правите, бе, ей! Покривайте хората, бе! Няма с кой да играе в средата. Горе, бой! Браво, Едовче, браво! Няма нищо. Горе, Биго, горе. Браво! Отстрани! Рефери, 2 hands, not 1. Go! Хора, убивайте тук в този! Стефи, какво става? He can. Стига, бе. Referee, can you think at all? Бах ти тъпанера, бат! По-тежкото наказание, защото по ръка на другия отдел. Ладно! Аре, бе, играйте, бе. Ти не играеш в футбол, гледай да се разправяш за майка майка. Толкова може човека. Значи няма да свири тук. Някой да покрие Ради.
Те се движат, те са 7 години някъде заедно се играят, разбираш? Ами да. Той без да го вижда, той знае оне къде ще плени, изпита, ще му да даде. Аз ще бъдеш играя 15 минути по-добре от тях. Не знаят къде да знаят какво да правят. Избират дългия път. Да, успокоиха играта, ето. Дългия път. Как? С колко хора искаш да играем? С колко хора искаш? Не ги посрещай сега, не де ги гони. Изчакай го. Еми чакай, ето. Браво, Едо! Добре, браво, има един. Тая игра е много трудна. Трябва да правиш. Ние имаме 1000, ние имаме 2. Трябва да ги направим 2. Може да се движиш, иначе няма. 70 дела може да дадеш. Добре, браво, браво. Добре игра. Добре игра, така. Добре игра. Стефане, ела смениш тишо. Ай, скората! Стефане, ела смениш тишо. Подават се. Вижда се повече. Да, много движение. Не лъжи, пас, мадовче, пас. Very good. Ей, сега 4 човека! Трябва има двама защитника отзад. Кол оставите самички отзад. Всички напред. 4 човека напред тръгнаха. Никой не се движи. Движите се, бе, момчета. Имаш сила. Да. Добре, Иване. Добре, Иванка. Гони колкото можеш, а ти поне имаш сила. Гони. Пресирай. What happened, referee? What's up? Ай, сега си! Сега си човек повече, окей? Хайде, момчета, хайде! Хайде! Пас! Отзад да му е даде пак и да... Браво, Ванка, браво! Айде, дай вътре, вкарай, браво, бе! Добре! Много добре стана. Чета, няма никаква организация. Няма никакъв наш футбол. Хубаво да играме. Ники, какво става, бе? Играйте умно. Не да не играеш, че се съдиш като някоя мома. Не да ми приемаш някакви критики като някоя путкава. Браво, Ванка! Айде! Браво! Става. Никой не играе. Давам $100, ако изравните. Добър удар, браво! Движи се, движение, а така. Откривай се. Хайде, пас по-бързо. Браво. Веднага вече. Трябва да се подава тази топка. Иван, айде са, гони тук, няма време, гони. А така, вземо е. Добре. Браво, Ванка! Браво, моето уче! Дай му, бе, човек!
Абе, дай му да играе, бе! Играйте малко, кой е момчето? Гледай да не се удариш. Умно! Абе, играй, бе, човек, къде излизаш, сега тъмън тръгна играта, бе? Мощта е тръгна играта, бе. Що излизаш? Не да знам, той. Ела тук, ела да се на... Що излизаш, мато? Що ме звани? Ела трябва ни нападение, ела тук. Вало, ела. Смей, влизай. Ще се бориш и няма да такова, няма да се отказваш. Натиси. Играй! Вкаля! Ех, мамата му, бе. Айде, играй! Гони, Зея. Не разбира, той нещо разбира човек от тази работа. Давай. А, така, браво. И Хан Крум, що му влена добре. Да. Айде, играй! Айде сега, подръчи. Айде, подръчи я. Добре. Не силно, момче. Отзад пак няма никой! Пас, ляво! Центъра, виж. Браво. Открий се тук. Той разбира играта. Не трябва да играе напред. Не трябва да играе центъра, за да не запада. И да раздава оттам. Браво! Браво! Отсъд! Иване! Не. Трени нападение. Дай ще извадим сега един защитник да влезе това. Влезе бой. Ще блокира топката, а не като... Виж как му е дали. Иване, по-изтеглен играй малко, не дей толкова атака. Играе много добре, момче. Пас, ляво! Айде, това ще я даде. Не може, момче. Айде пак! Откривай се! Браво, момче! Просто опя малкия най-добър. Вземо, дай, бори! Браво! Откривай се! Не действай, бе, момче! Идва! Добре, Данчо! Айде, моето момче! Браво, айде сега, Данчо! Айде, вътре! Браво, моето момче! Айде, бе, човек! Отзад! Добър тарен си. Да маха я! Айде, фърляй! Браво, Данчо! Връщай! Иване, взема, Иване! Айде, 3 минути останаха, Иване! Как ще го дадем? Ако няма цели да излизат, трябва да я връщат. Никой не се открива, бе, никой. Защото нямат въздух. Как се открият, като нямат въздух? Пас, Майдоче! Дай, пас. пак, Златко! Идва! Не, бе, не. Това. Те ще се кара, момчета. Иване, гони, има 2 минути, гоните! Какво е нощния живот, това е? Браво!
Тръгвай! Ляво! Човекът е свободен, бе. Трябва стои на гола да ме запегне да пътува да ми разчава. Айде, като не вкараме, така става. Не знам. Не знам, що я пускат назад толкова. Пак като миналия матч нямаме никакъв център. Какво да направим? Да има някакъв матч, трябва да се обиграем. Ние идваме неделя и събота и очакваме да сме отбор. Не бе. Там не се подава. Център не се подава. Ево сега, трима човека си отпред. Пас, бе, че. No, bravo. Добре, Данчо, Добре, Данчо. Напискай! Виж всеки срещу всеки. Бачите ли сте? Никой не трябва. Добре, Данка. Давай, ще я вземеш, давай, отивай в него, отивай. Сега ще я сбъркат. Айде, сбъркай, давайте се, айде един гол. За самочувствие. Браво, Ванко! Браво, Медовче! Ние няма никакъв център. Топката не минава от тук. Носят се плама. Играем първите 5 минути. Всеки мач. Първите 5. Да. Момчета си подават много така. Това е ясно. Браво! Добре, Златане, браво, Медовче. Айде, се, свърши. Не през човек, идва. Данчо в центъра, мене, браво. Да, дясно! Айде! На късмет, добре, мъже, добре. Между другото, първия гол по същия начин го направих, подадах се двамата. Добре, момчета. Добре, Златане. Да. Не, имам някаква полука, не играм, но това е нищо друго. Разбираш ли? Ади, що излезна човек? Среди нападение, мъртви. 4-1 беше. Беше ние първите 5 минути играме. След това вече никой не се измара всички. Ако не се измара всички игра, както сега. Давай, време, давай! Окей, качи ли ще Секунди останаха. Шут! Мамо. Свърши. Той прихвана един даде гол. Ще стане по-различно. За бъдеще трябва да се разне позицията. Трябва да се разне позицията. Малкият трябва да влезе в центъра да подава. Няма център. Малкият ще подава. Малкият може да влезе в центъра спокойно. Той може да я подава. Браво! Мръсник! Данчо, ще има да черпиш.
Така ще има да черпи сега. Танчо, добре. Кой номер сме ние? Честит.